Айде бе, вдигни бе. Ало! Абе, Георги, чуваш ли ма бе? Къде се го наврял този телефон? Аз затова ли съм ти го взела да го държиш във Францията и да не го ползваш? Сине майчин. Такова, по същество сега. Къде си? С кого си? В колко ще се прибереш? В колко? Няма такива работи, 6:00 да си се прибрал. Да минеш през магазина. Слушай сега. Тоалетна хартия от оная 3 слоя дета, да миризливата. Една тарелка кебапчета. 2 хляба, 1 типов и 1 бял. 1 боб, една леща. Чубрица да вземеш от ронената. Да не забравиш, момченце. После пак ще връщам. Олио, това е ефтиното дет, сега са го изкарали на промоция, да. Знаеш кое е, стига се прави на шашев, нема ли виждаш всеки ден като го ползвам? Кафе да вземеш. Това насипното дето е. За машината да си запомнил. Ще те върне после, да, ще те върна. Айде. За какво му е този телефон, като няма го ползва?